Америка е идея, не е етнос. Идея е как да се отнасяме достойно с хората. Това заяви бившият заместник главен прокурор на САЩ, адвокат и експерт по конституционно право професор Брус Фейн, който изнесе лекция в София. По време на конференцията беше обсъдена американската външна политика, геополитическите трансформации, Конституцията на САЩ, Близкият изток и необходимостта от диалог. От люлката на демокрацията до мага на Тръмп, защо американците поеха в тази посока? Мисля, че американският народ избра тази посока, защото сключи това, което наричам фаустовска сделка. Предпочитаме детското опиянение от това да казваме ние сме номер едно, вместо да сме люлката на демокрацията и да празнуваме свободата, защото, хей, можем да бъдем номер едно. И това наистина се засили, когато Съветският съюз се разпадна през 1991 година. Когато това се случи, американският народ каза, без да включвам мен, хей, Бог ни се усмихна, ние сме новите избрани хора. Ние заменихме евреите. Ние не можем да сгрешим. Никоя друга държава в света не трябва да може да прави нищо, което ние не искаме да прави. Вярвам, че Тръмп е феномен на личността. Той казва, че ще направи Америка отново велика и обикаля света, нали? Как завладяването на Гренландия прави Америка отново велика? Или заплашването на Панама, или навлизането в Куба или Венецуела? Не я прави. Така че това бяха просто думи. Караше го да се чувства добре, но той прави точно обратното, а неговите хора да направим Америка велика отново, веднага забравят какво е казал и понеже е Тръмп, те ще повярват на всичко, което каже. Така че отново, те са обсебени от личностите. Но американците повярваха два пъти в Тръмп. Не, съгласен съм, че го избраха два пъти. Частично е така, защото на избори трябва да се състезаваш с някой друг. А неговата конкуренция не беше чак толкова сериозна. Първия път беше Хилари Клинтън, която имаше свои проблеми с Либия и куп други неща. Втория път беше Джо Байден, а след това той се оттегли и Камала Харис. Те не бяха тежка категория. Не са Уинстън Чърчил, нито Ататюрк, нали разбирате. Така че те бяха по-скоро лека категория. Събитието се проведе в Университета за национално и световно стопанство, а ректорът, професор Димитър Димитров, подчерта връзката между политиката, дипломацията и академичната общност. Ние трябва да излезем от политкоректността, защото истината понякога не е политкоректна и това е такава лекция. Плюс това за един нормален университет трябва да има такова поле за дискусия, да се чуят всички мнения. И то е такъв човек, който е вземал много позиции, работил с много президенти, има огромен опит. Културната дипломация е единствената, която остава да работи, когато конвенционалната престане да действа. Категоричен беше експертът по Близкия изток и Африка Анастас Терзобалиев, който също се включи в конференцията. По време на кризи или по време на служебни правителства в Европейския съюз, когато всички канали са затворени и безпрецедентна световна военна криза, културната дипломация може да изиграе много добра роля не само в България, и в целия Европейски съюз. Този конфликт ще задълбочи в следващите 10 години минимум. И ако света не вземе мерки и дипломацията не вземат мерки и световните лидери, този проблем ще стане изключително голям, ако не се реши палестинския въпрос. Не пропускайте тази събота, 2 май, от 18 часа и 10 минути. Ексклузивно интервю с професор Брус Фейн, заместник главен прокурор по време на администрацията на Роналд Рейган, адвокат на Лон Сноудън, баща на Едуард Сноудън и част от юридическия екип, защитавал венецуелския президент Николас Мадуро. Остро критикува управлението на Буш, Клинтън и Обама през годините, а по-настоящем изглежда и администрацията на Доналд Тръмп. За новините на телевизия Евроком, Боряна Райчева.